Гледам ли цели скалите, ей? Абе, малумник, не върху скалата, спочива водата, бе. Той е толкова самодия, брат. Ще трябва ли като скол, не, бе, да си поговоря. Абе, ти трябва да направиш шоу, е, сам човек. Давай, бе. Един час излеш, какво е шоу да направя? Ма тук не мога. Ти малко шоу ли си? Час то се хлъзга. Хлъзга съм. Не сме на ски. Аз не съм и именно. Ваксата, ваксата си отделя. Аз не ли ски? Фотографчето ще моля да се отстраниш, че точно и там ще скоча. Проблем ли е? Какво ще прави той? Той ще прави нещо между самоубийство и... Кеса е! А, Илянко, ти още не стана ти, бе? Сега ви дай. Много добре, браво. Ще трябва да започне скално катерене на някакъв хора. Не мога, така да се кича. Ела тук, бе. Не, не, аз искам на коца да му покажа някакъв. Не мога да се отида при никакъв. Добре, покри сега, нали? Е, драйва, не може да намери място, а? Здража, внимай, тигър! Трябва да ти покажа, така не са. А, можеш чекнати. Няма ли да ги скъсам? Чехните или кръкат? Иляне! Ако ги скъсаш, че купя нова един най. Няма проблем. Газарийка нещо за 20-30 лева. Добре, Иляне, вземи скочи от тапане. Готов ли си? Здраже! Браво, бълче! Бум! Ще излезе ли? Ей, излезе, добре.